Studio Julia Technika.
Слава да бъде на Господа. Значи днес е радостната вест, която Господ даде за моя брат, за моята сестра, която наистина даде радостта в този дом. И нека да има в този дом благословение, да има помазание в името на Исус Христос, Бог да ги закриля, да ги защитава в живота. И това, което те са решили да го направят, защото днеска ще направят освещаване на къщата, така че ние се радваме за това, което Бог ни дава. И нека Бог занапред така да ги бронира в живота им, децата им, семейството им, потомството, което Бог им дава. И пожелавам в името на Исус Христос семейството да бъдат винаги щастливи, радостни, сплотени, единни, трудолюбиви, както Словото Божие казва, че жената е като търговски кораб и тя няма да се плаши нито от зима, нито есен, нито лято, но мъжът, който Бог му даде да работи със собствените сърце и това, което той постигна, нали, със своята си другарка, Бог ги благослови. И нека децата им да бъдат като маслинени дървета покрай тях, защото имаме един псалом, както Словото Божие казва в 128 псалом. Казвате, жената е като плодовита лоза и децата й ще бъдат като маслини дървета покрай нея. И тя ще се радва, нали, заедно с другаря си на тази трапеза, която Господ наистина им дава. Те знаят много добре, ние се молихме, нали, за къщата, за освещаването. Нали, ако става въпрос, нали, пак ще се молиме, ще го помазваме в името на Исус Христос, също и децата. И тогава вече, когато решите, не може да потеглим за църквата. Къде е скоро хордоза? Алан като пал. Айде беше индюката, иди проверя. Ох, че е добре. Пал, айде. Ела да сбъдаде. Кав, майсторс. Нека те моля съм тогава. Айде. Господи, поможи моя брат, Господи, в Твоето име Ти моля, велики Боже. Нека да бъде благословено, Господи, Боже, да му дадеш татко сила, мъдрост, разум, съвест, който, велики Боже, за да знае да управлява този дом, Господи, святи Боже. Защото, татко, Ти си казал чрез Твоето слово, Господи, Боже, че Той е главата на този дом. Така Ти моля, велики Боже, Ти си, татко, велики Боже, този, който наистина може да им помогнеш в живота, това, което ние просим за Твоя прослава. Отче, моля Те, татко, също Те моля за неговата другарка. Бъди с нея, татко, святи Боже, да бъдат сплотени в името на нашия Господ Исус Христос. Прослави се, татко, над тях и те да бъдат, велики Боже, взаимно, единодушни, едномислени, да се подкрепят духовно и телесно в живота си и, Господи, да се грижат за децата си, за семейство, за потомство, Господи, Боже. И това, което имат, нека, татко, велики Боже, да бъде с тях през всичките дни на живота им. Господи, помазвай, Господи, Боже, моля Ти, татко, Твоята ръка да бъде нейните чана, Господи, святи Боже, нека да крепне духовно и телесно в живота си, да порасне, Господи, да бъде мъдър и силен и храбър. Господи, моля Ти, татко, в Твоето име Ти моля, Господи, също татко, велики Боже, това малко детенце, в Твоето име Ти моля, велики Боже, нека да бъде, велики Боже, смел и също храбър в името на Исус Христос. Господи, моля Те, татко, когато ще пораснат, Господи, святи Боже, нека да обичат, Господи, велики Боже, майка си и баща си, Господи, святи Боже, както си каза чрез Твоето Слово. Господи, ние помазваме, Господи, велики Боже, също това детенце, Господи, в Твоето име, нека да крепне духовно и телесно в живота си. Така Ти моля, велики Боже, промишлявай за него, Господи Боже, нека да бъде татко силен и смел
също и храбър в живота си. Моля те, татко, да се радва покрай майка си, да се радва покрай татко Велики Божи баща си и с братята си, Господи, в този дом. Моля те, татко, денонощно бъди с тях и да ги закриляш, татко, с твоите небесни ангели. Това просихме по милост да бъде твоята воля, не наша, както на небето, така и на земята. Халелуя, Святи Боже. Амин. Благослови, брат. Клипчес. Това е подарък от Мения, от моята съпруга за нашия син, за новият му дом. Много е честито. Със здрави да се използва. Амин. Сушилня. И нека винаги Бог да е с тях и да ги закриля през всичките дни в живота. От поколение на поколение. Амин. Амин. Ай.
Нека мир да имаме. Брати и сестри, нека да има мир. Нека да има мир. Тъй като знаем, че сме събрани в Божия дом, нека да имаме дълготърпението. Не само да приказваме, а да пеем. Защото ние сме събрали да се радваме в името на нашия Господ Исус Христос. Значи днеска ние, когато ние сме събрани в името на нашия пастор Исус Христос, знаете много добре, моята сестра и моя брат са решили, Бог да благослови, които са решили да правят черешко маро, романа с така да, скъмъсна жена, брат. Нека мир да има. Освещен дом. Освещаване. Значи Бог направил дело с тях и не искаме да чуем това дело чрез техните усти, да чуят братята, сестрите и по всякъде какво Господ направил с тях, защото Господ ги благослови в живота и Бог ги даде им изходен път, също в дома, и аз се радвам в това, което наистина Бог даде. Така че нека да слушаме внимателно, много добре и да имаме дълготърпението. Може да сме 2, 3, 5 човека, слава да бъде на Господа. Така че нека да слушаме първо от моя брат и тогава вече от сестрата. От сестрата му е за добре, брат. Да, нашите мъски. Добре му право. Нека да слушаме това свидетелство. Първо, слава на Бога на всички брати и сестри, които науважиха, дойдоха. Бог да ви благослови стократно. Значи, преди 2 месеца или 1 месец, моят малкият Мусейчо на 2 годинки бебенци, Бутро влез пеням пал, сарачува худо, башладила за те пищидъл, Бутро влез неспокойност на паштойс по цяла вечер. За мен беше истинско мъчение, защото мором пътята е нощна смяна и аз сама и беше много трудно. И башладила на худото ровъл
и бях сама и се чудих какво да правя с това дете. Постех, молих се, какво ли не правих, братя и сестри, обаче екрат башладе повечето утро властно хордо. Аз сам молих и той не спираше, утешаваше за секунди, за минути и после пак започваше да плаче. Обаче видих халечо са хатя в 3 часа, охолона прамо кела позвичи кай ми мастата, но имам учила постъпащото спокойно пак на щип. И ме карака звъня и пасторовски. И са звъня и пасторовски, ощика на тушундас и пасторка кирисели, сама кардас радки, сай влупени и детето започва да се успокоява и вина започва да млъкни. И след това тръгнахме към пастора в 3 часа през нощта Каваси. Тръгнахме към пастора, започнахме там молитви, започна Бог да ни говори, да ни казва неща, че всичко това ще се примахне. Имаше и от други сестри, които имаше видения, че в къщата има голяма тъмнина и сенки. И същото каза и пасторката Дикелабари, тъмнина, неща, които не трябва да са в един дом, братя и сестри. Но канато баша да моля само нощи, когато влезнах в дома ти, детето спири да здорово. Спря да плачи, прибери сайла му, след това пасторът на посети с брат Боро и Лиля Господинка. Дойдоха, започнахме да се моли, помаза целият ни дом, помаза нас, децата ми и преноря дела видение, с как правим, нали, освещаване на дома, трапеза, бяла видя, благодаря за това на Бога и благодаря на Бога, че освободи са от тази тъмнина, от тези лоши демони, които бяха в къщата ми. И благодаря на Бога, сега сме спокойни, има мир в къщата ми, има радост в къщата ми, ми хорда пащона спокойно, няма страх. Искам да благодаря на пастора, на пастирката, че имаме такива, първо на Господа, благодаря и след това на пастирката и пастора, че Бог наистина работи мощно от тях. И благодаря на Бога, че Он не само си амара пастиря, а Бог нахрани чрез тях, за това, което благодаря. И не само са наши пастири, а са майка и баща за нас, за всички братя и сестри, които присъстваме тук. Благодаря на Бога за това. Бъдете благословени. Аз искам да благодаря на нашия жив Бог, който ни благославя всеки път. И така на всичко. На всичко. Благодаря и за вас, че сте дошли, че се ни са уважили. Бъдете благословени. Аз съм Катори. Само ще ви моля, нека да се молиме и след това ще дам на моя брат благослови. Имаме между нас че въздигнат пастор, който го помаза и ще му дам думата, който проповядва. И ще ви моля да има дълготърпение, много обичам дълготърпението и мълчанието в църквата. И нека всеки от нас да се старае, да се молим за сестрата, за брата, за техния дом. И най-важното да се молим, Бог да благослови брата, който ще проповядва на първо място Словото Божие и Бог да благослови езика му, устата му, сърцето му, умът му, цялото му, който ще проповядва в името на нашия пастор Исус Христос. Нека да се молим това. Нека да се молим всички. Господи на славата, ето ме, велики Боже, в Твоето име. Ние сами Ти прощаваме на нашите длъжници и Ти ни прощава, Татко Святи Боже. Благодарим Ти, Татко, за този ден, който наистина Ти ни опазваш по различен начин и ни даваш, Татко, велики Боже, знание, разум, как да постъпваме и как да се движиме. Защото, Татко, Ти си каза, че Словото Слово по говоренето, по походката ще ни познаем, че сме Твои ученици. Господи, моля Те, Татко, на първо място благославя Твоето Слово. Нека да слушаме Твоите блаженни, истини, праведни думи, Господи, които ще ни водят в истината и пъти живота.
наистина ти моля, велики Боже, за моя брат Митко, Господи, велики Боже. Благослови татко езика му, устните му, благослови живота му, Господи, велики Боже. Наистина бъди с него, подкрепи го, татко, духовно и телесно. Моля те, татко, той е съработник в твоята нива. Така те моля, велики Боже, помогни му, татко, велики Боже, чрез духът ти, който, велики Боже, да говори дързостно на твоя народ. Господи, моля те, татко, срещу неговата другарка и неговото потомство. Аз се връщам за моя брат, Господи, Святи Боже, който наистина, татко, прави това дело в Твоето име, според Твоето Слово, и Ти моля, велики Боже, да ги освещаваш, да ги помазваш, както, велики Боже, чухме чрез техните усти, нека да има татко мир в този дом, в сърцата им, да бъдат храбри, да Те служат с дух и истина. Така Ти моля, велики Боже, наистина да ги пронираш чрез Твоето Слово и неговите деца, Господи, Святи Боже, майка му, баща му, Господи, Святи Боже, неговото потомство. Така Ти моля, велики Боже, за моите брати и сестри, които са присъствали в Твоя молитвен дом. Нека да мине всяко дадено сърце, да направиш духовна визитация и духовно помазание, Господи, велики Боже, чрез Твоето Слово. Наистина Ти моля за всичко, за Твоя прослава. Всичко оставаме в Твоите бащински ръце, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Халелуя, Святи Боже. Амин. Брат Митко, заповядай. Айде му вкладало. Халато. Ще работиш. Слава Богу. Слава Богу, църкво. Днес благодарим на Бога на първо място за това прекрасно събитие. Днес за това освещение, нека Бог да благослови този дом. Искам да прочита един за тях нещо, което бъде валидно в техния живот. Едно благословение за това малко семейство. Халелуя. Псалом 128. Нека Бог да благослови с този псалом, защото всеки, който повярва Божието Слово, казва, ще се спаси, както направите добре. Както наистина Бог ти откри, че дома има нещо, което тормози домът ви, наистина Бог да ви благослови. Всеки път да се допитвате до църквата на Господа, до духовните водачи, винаги да пазите домът, пътят на Бога. Блажен всеки, който се бои, казва от Господа, и ходи в неговите пътищата. Защото ще ядеш, казва, от труда на ръцете си. Блажен ще бъдеш и ще благоденстваш. Жена ти ще бъде като плодовита лоза сред дома ти. Чадрата ти като маслинени клонки около трапезата ти. Ето така ще благоденства човекът, който се бои от Господа. Господ да те благослови от Сион и да видиш доброто на Иерусалим през всичките дни на живота си. Дори да видиш чада от чадата си, мир на Израел. Да имате деца, да имате внуци, наистина да бъде един благословен приятен дом за Господа. Наистина да благоденствате пред цялото време на Господа, наистина пазете Господа в сърцето си. Нека да спеем една песен. Няма да караме както на редовно служение, можем да спеем една песен, с както да прославим Бога. Това не може да беше.
който се сервира яденето. И Жана Долматус. Жана Долматус. Добре. Бог да ги благослови тези хора. Да бъде с цялото семейство благословени. Слава Богу, църква. Слава Богу, църква. Надявам се, че разбирате, когато ще четем Божието Слово, да имаме респект
към Божието Слово, понеже няма никакви други думи на земята, чрез които човек може да се спаси, да спаси дома си, да спаси всички от тези, които обича. Затова в тези думи, когато прочитаме част от Божието Слово, се надявам да респектираме, да имаме уважение спрямо Бога и след това към всички останали. Затова изчаках да се сервира храната възможно, за да можем да прочетем част от Божието Слово и всеки един от нас да се наслаждава в закона на Господа, както казва Божието Слово, ден и нощ да се наслаждаваш. Винаги, когато прочитаме, не че не сте го чули, но това, което ще чуете отново, да получите наслада. Защото в Господа намираме радост, в Господа намираме всичко това, което е нужно. Затова искам да прочетем за благословение 28 глава на Второзаконие. Първи 14 стиха там говори, че Бог ще благославя всички онези, които са послушни. Всички онези, които наистина го познаха и му се поклониха като на Бог. Разбирате ли? Не само да признаваме, но да му се покланяме, да го почитаме с цялата си сила, всичкия си ум. Така иска Господ да го познаваш. Да възлюбиш Господа. Не е да го обичаш. Някои думи имат разлика, да го възлюбиш и да го обичаш не е едно и също. Да възлюбиш Господа твоя Бог казва. Ако не сме го направили, все още имаме благоприятното време да го направим. Да възлюбим Бога, цялото сърце, всичкия си ум и цялата си сила. Тези заповеди не са отпаднали, брати и сестри. Всичко не е отпаднало от Стария Завет, всичко не е схвърлено от Стария Завет, понеже апостол Павел каза, че цялото писание е Богово вдъхновено. Не можем да вземем част от Новия Завет да кажем другото е да схвърляне. Цялото писание, казва Богово вдъхновено, полезно за наставление, за поучение на Божия човек. Оттам ние ще се получаваме, оттам ще взимаме примери и така ще растем. Амин. И първи стих почва така: ако слушаш добре гласа на Господа твоят Бог и внимаваш да изпълняваш всички Негови заповеди, които днес се заповядвам, тогава Господ твоят Бог ще те въздигне над всички народи на света. Амин. Какво чухте, църква? Ако слушате добре, ако слушате всичко това, само ако слушате ли? Защото Божието Слово казва, ако слушате добре и изпълнявате всичко това, което ни казва Бог. Защото Божието Слово има сила за онези, които му се покланят. Понеже имам навика да задавам въпроса на църквите, защо днес по принцип сме на освещение на къща, но по принцип защо идвате на църква? Кажи, братко, да захвали Бога. Един от правилните отговори. Защо идваме на църква? За да се също добър отговор, но задоволителен отговор за Господа е, защото обичаш Господа цялото сърце. По принцип за това идваме на църква, защото познахме Бога и го обичаме, и затова казва, ако слушаме и изпълняваме всичко, което ни казва Бог, Бог е верен на това, което казва, брати и сестри. До сега никога не сме прочели в Божието Слово някой да е бил излъган, някой да е бил измамен от Бог. Освен, знаем, че Сатаната е от който лъжи. Но Божието Слово казва, че тогава Господ твоят Бог ще те въздигне над всички народи на света. Тогава ще бъдеш издигнат на всеки народ. И всичките тези благословения ще дойдат на тебе и ще почиват. Амин. Ще почиват на тебе, ако слушаш гласа на Господа твоят Бог. Тогава ще почиват върху тебе Божиите благословения. Това е, което обичаме, да има благословение в живота ни. Амин. Да има благословение
нашия живот. Ние най-много това обичаме. И е добре, и е правилно това, което искаме. Но също ние като познаващи Бога хора трябва да имаме от своя страна почитане на Бог, поклонение, обичане на Бог, послушност към Бога, да вървим да следваме Бога с цялото сърце. Колко добре е написано. Ще почиват, казвам тебе, ако слушаш гласа на Господа твоя Бог. Благословен ще бъдеш в града и благославя. Бог иска ти да бъдеш благословен. Божият план за теб не е да те тормози. Божият план за тебе не е да те изтисква. Напротив, Бог иска да го опознаеш, за да те благослови. Понеже Бог не е лъжец и Бог няма да направи нещо против собствената си воля. Ако някой следва Бога, ако някой му се покланя, ще получи благословен, ще бъдеш. Благословен ще бъде плодът на отровата ти. Плодът на земята ти, плодът на добитъка на малките ти, на воловете ти и на малките на овцете ти. Благословен ще бъде кошът на нощвите. Знаете ли какво означава тази дума? Нощви. Думата нощви. И аз не я знаех, но почна да се поинтересувам, защото чета нещо, но нещо не ми се изяснява. На времето нямаше пред 2000 години хлебарници, сега си правиш вкъщи хляб, нямаше меркадони, нямаше консуми, сега си правиш хляба вкъщи. И имаха специални корита. Лехели, така разели. Андръдето месена с омаро. И казва, че Бог казва, че това място ще бъде благословено. Винаги ще има хляб там да се меси. Амин. Винаги в дома ти ще има хляб. Никога няма да липсва от дома ти това нещо. Винаги ще го имаш в дома си. Бог казва, ще благослови това място, където месиш хляба си. Благословен ще бъдеш при влизането си, благословен ще бъдеш при излизането си. Където и да потропаш, каквото и да направиш. Когато само си спомнете първия стих, ако слушаш гласа на Господа, всички тези благословения, които се изричат до 14 стих, ще бъдат валидни. Хубаво е, когато ги четем, но ако не сме така застанали, както Божието Слово говори тук, едва ли. Господ ще порази пред тебе, казва неприятелите ти, които се надигат против тебе. По един път ще излизат против тебе, а по 7 пъти ще бягат пред тебе. Това също ни е много добре. Винаги да бъде отворен пътят ни, на където сме се запътили. И хората, които са наши противници, това казва Исус, молете за вашите неприятели. Да не бъдат приятели, да стане приятели с тях. Молете се за тези, които ви пътгостят. И затова казва Господ, тези, които излезат против теб, ще бягат по различен път. Господ ще заповяда да дойде благословение на тебе в житниците ти и във всичките ти начинания и ще благослови, ще те благослови земята, в която Господ твой Бог ти дава. Знаете ли, че Бог ви дава територия? Вижте на това младо семейство тази вечер, в която празнуваме тяхното освещение на тяхния дом. Бог им даде тази територия за тях. Това е от Бога за тях. Тази вечер те разбраха и дойдоха тук да му благодарят. Дойдоха да кажат, Господи, този дом е Твой дом. Както има една песен, която се пее на испански. Еста е каса, есто каса. Тази къща е Твоята къща. И затова е много важно да се умеем, като постоянно сме в дома на Господа, да разберем какво иска Господ от нас, как да му се отдадем, как да му служим, как да му благодарим. Дали можем да го почетем в сърцето си, дали наистина познаваме Бог, или искаме и имаме само при Бог. Дай. Бог ще ти даде, само ако ти можеш да вървиш според както Той ти казва. Така го виждам аз, според това Божие Слово. Халелуя.
ще да благославя всичките начинания, казва Бог. Господ ще те утвърди като свят народ за себе си, както ти се е клел, ако пазиш заповедите на Господа твоя Бог и ходиш в неговите пътища. Амин. Господ иска да те направи свят. Искате ли да бъдете святи на Господа? Има ли тук святи хора? Хайде да видим колко хора са тук святи. Хайде да дигнат ръце всички светии. Не знам. Понеже думата свят сега да дадем определение, като казва, че Бог ще ти отмени като свят народ за себе си, а думата свят означава не да имаш крилца на ангелче. Да се осветиш означава да се отделиш. Но от какво да се отделяме? Бог говори за други народи, които ще бъдат против теб, ще ти дига над народи. Господ иска да се отделиш като част от Неговия народ. Разбирате ли от коя страна трябва да застанете, за да бъдете святи, да се отделите от там, където са египетците, там, където са различните неща, които ние можем да различаваме. Надявам се, че всеки един християнин, който посещава църква дълго време, може да различава доброто от лошото. Може ли да го направите? Понякога се правим на, как се казва, орта подава. Не можем да различаваме доброто от злото. Но Бог знае сърцето ти. Искам тази вечер да ти кажа. Ако мислиш, че някой може да преметне Бога, някой може да се направи, че голямата река, не можеш да излъжиш Бога. Никой не е успял да излъже Бога. Най-големият херовим, най-мощният, един от най-приближените беше изхвърлен от там. Сатана. Един от най-мъдрите, най-добрите архангел, Луцифер, който се опита да се провъзгласи за Бог. Не си мислете, че ние можем, като се правим на орта будала, като се мислим, че се направим на невинни и ще се направим на престорили на различни, че Бог вижда всичко. Бог вижда дълбините в сърцето ти. Защото казва човек, от Словото ще се оправдай и от Словото ще бъдеш осъден. На какво гарантирате вашето спасение? Четем тук в Божието Слово, че по благодат сме спасени. Но също там казва, че не може да се разпъва Христос повторно, че не трябва да се лъже, не трябва да се краде, не трябва да се правиш на орта. Затова Господ иска да те отвели като свят за себе си. Да бъдеш отделен на страни, както вкъщи имаме нещо, което ни харесва така повече. Някои съдове, така казваме, за гости, това е за по-такива събиране, за по-големи празници, така нататък. И така Господ иска да те отдели. И всички племена на света ще видят, че ти се наричаш с Господното име. Ще се боят от тебе. Днескашно време тук казва нещо, че всички племена, целият свят ще види, че ти се наричаш с Господното име. Може ли днес света да види в нас Господното име? Знаете ли, че нашата вътрешност се изразява чрез нашата външност? Това, което си отвътре, се изразява отвън. Това, което е скрито в сърцето, излиза. Показва се отвънка. Чрез дрехи, чрез говорене, чрез държание, чрез твоето поведение.
Това е вътре в сърцето си. Можете да кажете много неща, но това, което показваш, е отвътре. Знаете ли някои хора, като се ядат, знаеш какво казват? Аз съм викам много директен. То това да си директен е най-лесно. Защото другия, ако срещу тебе е директен, ще стане много лошо. Затова казвам, онова, което е вътре, то се изявява отвън. Казва, че всички племена ще виждат, че се наричаш Господното име и ще се боят от тебе. Господ ще ти даде изобилие от блага в плода на отробата ти, в плода на добитъка ти и в плода на земята ти, върху земята на бащите ти, за да ти я даде. Господ ще ти отвори доброто съкровище. Господ ще отвори небето, за да дава дъжд на земята на времето му, за да благославя всички дела на ръцете ти и ще дава. Братко, не си пожелавай това нещо. Или сестро, не си пожелавайте да ви дават. Пожелайте си, помолете Господа да бъдете даващи. Благословени, които дават. Ще бъдеш, казва, глава, а не опашка. Онези, които се търсят да вземат, някак си казват, дай да съм беден, да нямам, че да ми давам. Затова винаги пожелайте пред Бога да бъдете даващи. И бъдете готови да давате, да сеете, понеже всеки, който сее за Господа, Бог не остава длъжник никому. Всеки, който е работил в Господната нива, Бог ще го благослови. Но не говорим в план за бизнес да лавери. Говоря сене чисто сърце. С любов. Да не очакваш, днеска съм дал 50 евро, Господ трябва да ми даде стократно 50 000 евро. Това мислене не е водно пред Бога. Ако някой дава за Господа, нека сее на щедро сърце. А знаем, че Бог не остава длъжник никому. Ще те благослови. Амен. Господ ще те постави, казва, глава, а не опашка. Да ще бъдеш само отгоре и няма да бъдеш отдолу. Ако слушаш заповеди на Господа, твоят Бог, който днес, ако слушаш заповеди на твоят Бог, които днес ти заповядам да пазиш и изпълняваш, от думите, които днес ти заповядам, да не се отклоняваш надясно или наляво, да отидеш след други богове и да им служиш. За други богове няма да ви говоря, но тук Божието се оказва да внимаваме на кой Бог служи. Знаете ли, че има опасност да си създадете Бог в главата, да му служите както си искате? Знаете ли тази вероятност? Всеки се представя някакъв Бог и си му служи. Аз казвам, аз се слушам вкъщи проповеди, не ми трябва църква на мен, аз съм вкъщи ще се... Чакай малко, ти на кой Бог служиш? Бог дошъл, Исус Христос е умрял и е направил църква. Поставя 12 апостоли, които да създадат църкви, да основат църкви, в които да има хора, в които ще се проповядат Божието Евангелие. Ти от коя църква сега? Не знам. Някои си създават богове. Създават си нещо в главата, създават си някакви илюзии. Казват да нямаш други богове. Чети Божието Слово, за да разпознаваш истинския Бог. Ехо, да разпознаеш Исус Христос. И от 15 стих казва така: проклятие при непослушание. Така завършва главата. Но няма да ги четем. Няма да ги четем. Тук казва, ако не слушаш гласа на твоя Бог,
Това, ако искате да си прочетете вкъщи 28 глава 2 законие, това ще дойде върху вас. Когато сме непослушни, когато не знаем как да работим с Бог, когато правим нещата на своя глава, когато си измисляме правила, когато правим нещата по своя си начин, тогава може да постигнат тези неща. 15 стих, които Бог там говори, че има и болести, но тук говорим за благословението, които трябва да дойдат върху нас. Ако слушаме, ако изпълняваме Божието Слово, Бог ще ни благослови, брати и сестри. Бог иска тази вечер да дойде изобилно благословение върху църквата на Олерия. И всичките брати и сестри, които присъстват тук, нека да бъдат благословени в името на Исус Христос от Назарет. Амин. Приключвам да нева. Понеже тук сме се събрали също да празнуваме това весело събитие, може да се справим всички да се помолим. Къде е главното семейство? Къде са хората? Айде сега цялата църква да протегне ръка към тях. Днеска иска църквата на Христос да благослови домът им. А къща лесно се купува, но дом е това, което виждате пред вас. Където влизат, казва, Бог ще благославя. Където стъпват, Бог ще отваря пътищата пред тях. Сега протегнете ръка към тях и нека се моля. Всемогъщи Господи, Татко Небесни, Святи Божи, Исусе Назаранин, тази вечер, Господи, ние се радваме, Господи, за това малко семейство. Молим Те, Господи Исусе, Татко Небесни, да благословиш, Господи, това семейство, Господи. Днес да бъдат Псалом 128, Господи. Днес да видят чадаци, Господи. Днес на Господи, този дом, винаги към трапезата им, винаги да има радост, винаги да има тишина, Господи, винаги да се споменава Твоето име, Татко Небесни. Аз вярвам, Господи, че Ти ни обичаш, Татко Небесни. И аз Те моля, Исусе, тази вечер, Господи, този дом, за който се събрахме, Господи, да бъде Израилев дом, Господи, дом, в който се издига Твоето име. Наистина Те моля, Господи, пази това семейство през всичките дни на техния живот. Амин. Бъде благословено. Хайде, бъде. Да се помолим за храната. Халана са вече? Кой е халана? Кой е човек е кефтен всичко халана? Благодарим Ти, Господи, за тази храна, Господи. За това семейство, което се жертвало, Господи, да дойде в дома Ти, Господи, Боже мой. Наистина Те моля тази вечер, Господи, благослови тази храна, Господи. Моля Те, Господи, тази вечер да нахраниш телата ни, така Те моля, Господи, да нахраниш и душите ни, Господи, да бъдем духовно нахранени, Господи. Наистина благослови тази храна. Това молим, Боже, в името на Исус Христос от Назарет. Амин. Може да хапвате. Тук има една кутия. Всеки, който решил да благослови това семейство, всеки, който желая да има подарък или там решил финансово да благослови, може да остави тази кутия тук до тортата. Бъдете благословени всички. Oh,
казах своя, да бъдат благословени. И не саксуи 400 евро мой да даламо и отделно 400 евро секатора, да бъдат благословени. Благодаря.